Добър ден, добре дошли. Аз съм Спирос Номикос, изпълнителен директор от Solvesodi. И днес искаме да говорим малко за наш проект Иновация в действие. Аз ще опитам да направя това на български, да бъде малко по-бързо, защото ако говори английски, трябва да се превежда. Извинете от начално за малки грешки, които ще има. От самото си създаване преди 152 години до днес групата Solvay, белгийската група Solvay, се развива благодарение на приложими и имаме компетенция и устойчиви иновации. Това беше един от мотивация в група Solvay. Днес Solvesodi стартира второто издание на социално отговорния проект Иновация в действие. Решихме в Solvesodi с партньори, аз ще кажа кои са наши партньори, няма изненада там, решихме да продължим да насърчаваме младите хора с иновативни идеи и желание да направят крачка към позитивна промяна на света около нас. Това е глобална идея от проект. Между другото, искрено се възхищавам на хората, които са изградени дили бизнес от неговите основи с много труд, много път, не е лесно, креативност и желание. За мен те са истински предприемачи като хора. Е нещо много хубаво. Ето защо се радвам. Ще превръщаме инициативата в устойчив проект, който надявам се, че ще насочи още много млади хора по пътя на реализация на техните идеи и ще допринесе за устойчивото развитие на различни сфери от живота. Първото издание на инициативата доказа, че иновативни проекти имат бъдеще в България. В страната има много млади хора, още има много, надявам, преди да тръгват всички, много млади хора, които мислят иновативно. От опит знаем, че нагласата, знанията и уменията са критично важни. Ще има нещо в новото издание на Академията. Включваме също един възможност за ментор. Какво значи това? Идеята е, кога ще извършим Академията, ще имаме около 3 победители. И ако те желаят, това е първи критерия, може ментори да помогат, насочват за реализация на проекти. И да се срещаме всеки месец и да помога както може. Но това е опция на млади хора, ако те искат да правят веднага това или не. Аз ще бъде, разбира се, ако те искат един от тези ментори и аз съм сигурен, ако имаме нужда повече и ще имаме нужда повече, аз има много колеги, които ще бъде много доволни да помогат също в този посок. Организираме Академия отново в партньорство с Бизнес институт, представлявам днес от Ветерина Тенева и с Avast Worldwide Digital, пак на английски се казва We don't change a winning team,
които двете се представиха изключително успешно по време на първото издание на проекта. Аз ще извърши ако имате въпроси след това, може да отговоря също, но ще дам думата на Анелия Димова, той е наша директор в Солвесоди и филиали за човешки ресурси, който ще ви разкаже малко повече за този нов проект. Добър ден на всички! Иновация в действие е проект, който ние осъществяваме в рамките на нашата политика за социална отговорност и е част от програмата ни с конкретни действия по реализация на тази политика. Иновация в действие, както вече чухте, всъщност е насочена към предоставяне на допълнителни знания, на практическо ноу-хау на млади хора, които имат интерес в областта на иновациите. Инициативата е отворена за всички студенти и за всички завършили висше образование в последните 5 години, стига те да проявяват интерес и съответно този интерес най-вече трябва да бъде в областта на приложимите иновации. Темите на тази годишната академия Иновация в действие са 3 и те са устойчиво развитие. Втората тема е здравословен живот и безопасност на средата около нас. И третата тема е технологични иновации. Достатъчно общи теми и също така предизвикателни. Всички знаем, че в момента това са теми, които вълнуват всеки един човек на нашата планета. Концепцията на Академия Иновация в действие е да надгражда и да дава допълнителна добавена стойност за участниците в нея във всеки един от етапите на проекта. Има няколко оси, по които сме предвидили тази годишната академия да се развива. Първата ос е ориентация на участниците по отношение на техния кариерен потенциал в областта на иновациите. Втората ос е споделяне на практики за устойчиви иновации от опитни практици в тая насока. Третата ос е предоставяне на структурирани знания и умения за развитие на иновационни проекти. Четвъртата ос е продължаващо обучение в областта на иновациите и петата ос е менторство и подкрепа за развитие на приложими иновации. Етапите на проекта са 3. Първият етап е кандидатстване за участие в проекта. Този етап вече започна от 17 декември 2014 година на сайта на инициативата на Академията. Има възможност за онлайн кандидатстване от страна на заинтересованите. В паралел на хората, които желаят да се включат, освен с формата за кандидатстване, се предлага и попълването на тест, както вече споменах. Той е насочен към изследване на кариерния потенциал в областта на иновациите. Затова малко по-късно Цвети ще даде допълнителна информация и всеки един, който попълне теста, получава резултатите от този тест. Ето още това е първата стъпка в предлагане на някаква добавена стойност за тези, които решат да участват в проекта. Вторият етап са работилниците по иновации, които ще бъдат ръководени от колегите от The Business Institute. Тези работилници ще бъдат през месец март и месец април и в работилниците всъщност именно там ще се предостави структурираното ноу-хау в областта на иновациите и ще се проведат срещи с гост-практици. Ще бъде наистина доста така интересен обмен на информация и споделяне на опит. И тъй като Академията е национална, а работилниците е предвидено да бъдат проведени в 2 града, тази година се предвижда те да бъдат проведени в София и във Варна, за всички, които желаят, независимо от това, че не са в тези градове, да се включат, съдържанието ще бъде публикувано веднага в страницата на Академията, така че всеки един ще може да участва дори виртуално в проекта. След края на работилниците, кандидатите, подготвили пълно описание на своя проект, го изпращат чрез профила си, който е в сайта на инициативата, и проектите ще бъдат оценявани от жури, чието председател ще бъде господин Номикос и почетен председател ще бъде нейно превъзходителство Аник Ван Калстър, посланник на Кралство Белгия в България. За тези от вас, които може би са следили инициативата ни при първото издание, си спомнят, че госпожа Калстър участваше и тогава в журито. Тя продължава да подкрепя нашия проект.
Трите предложения с най-високи резултати ще бъдат обявени на официално награждаване, което ще бъде в края на месец май тази година. И наградите за победителите са свързани с допълнително обучение по иновации и предприемачество. Първа награда, която ще предложим, е едноседмична лятна програма в Solvay University в Брюксел през месец август тази година. Втора награда е магистратура иновации, предприемачество и финанси, която е разработена съвместно между ВУЗФЕ и The Business Institute. И третата награда е стипендия за курс по иновации, организиран отново от The Business Institute. След финала, Solvay Соди е в готовност за съдействие с контакти и ноу-хау за реализация на най-добрите проекти. А за тримата финалисти, както вече стана дума, ще бъде предложено и менторство, като ментор на единият от финалистите ще бъде господин Номикос. Ако разбира се, те искат, да. Но това е опция, която те могат да изберат. И сега ще помоля Цвети да допълни малко повече по отношение на това как практически ще се случат нещата в Академията. Благодаря за позитивните думи за първото издание на Академията. По отношение на партньорите. Това, което искам да добавя, е, че всъщност в този проект от наша гледна точка най-силното и бих казала, очарователното е, че той създава една плетеница от важни елементи, които подкрепят хората да правят иновации. Ние като бизнес институт се занимаваме с различни формати на обучение в областта на иновациите и от този опит много добре знаем, че колкото и да е добро едно обучение, то рядко е самодостатъчно. Хората имаме нужда от повече драйвери, мотиватори, които наистина да задвижат потенциала, който има в себе си и да превърнем този потенциал в реализирана иновация. И това, отново се връщам към това, че най-силното в тази инициатива е, че тя създава една плетеница от елементи. Първият елемент да си отговориш на въпроса, иновациите ли са наистина моето място, в което да реализирам кариерния си потенциал. Защото понякога ни се иска едно, а можем друго. Така че и тази възможност ние даваме независимо дали кандидат е одобрен или не. Тоест всеки, който има желание просто да опита, ще получи това, да разбере нещо повече за своя потенциал в областта на иновациите като кариерно поле за изява. Нелия спомена и другите елементи и практични споделяне на практика на хора, които имат опит, правят това и са правили това. Структурирано знание. И подкрепата от страна на господин Номикос и от страна на опитни менеджери, които той би поканил. Така че това е, бих казала, едно приключение, в което човек би тръгнал ето сега и би завършил, в зависимост от това как се представя в Академията, може би след около 2 години. Имам предвид, ако да кажем, влезе в магистърската програма. Това е много време, през което този потенциал да бъде отглеждан, стимулиран и активиран, така че действително практични и приложни истински иновации, които да стигат до хората, да бъдат реализирани в България, което е голямата идея и на групата Solvay и на Solvay Соди в България. Признавам се, че съм така леко поетична, тъй като емоционално съм много свързана с тази инициатива. Но сега бих поканила двамата млади мъже в двата края на масата. Александър Цветков получи специалната награда от първото издание на Иновация в действие. Влади Велков получи втора награда от предходното издание. Защото, каквото и да казваме ние, те са нашите доказателства. Така че бих поканила тях да споделят какво се е случило с тях през последната година, година и половина, и за нас, надявам се и за вас, е важен въпрос какво от това, което те получиха в инициативата, е добавило стойност и подпомогнало развитието на тях и на техните проекти. И двамата имат много интересни проекти, но те ще ви разкажат за тях. Така че Да.
Здравейте! Цвети много правилно описа иновация в действие като едно приключение. Защото по време на това изживяване ти се сблъскваш с много неща, като участник в академията, се срещаш с нови хора, които имат иновативни идеи, мислят като теб, заедно работите върху идеите, които имате и това страшно много обогатява работата в екип, твоите знания, уменията, които придобиваш, стават много практически. Тъй като хората около теб ти връщат реално обратна връзка на момента, която отговаря на това, което правиш и е свързан с техния опит. В академията има хора от всякъде, което допълнително ускорява обучението и събира много гледни точки на едно място. Една иновация се ражда, когато анализираш ситуацията и видиш как можеш да подобриш. Реално погледнато, това ми се отрази много добре като продължение. Аз в момента се занимавам с Jobio, нещо, което смея да нарека много иновативен проект. Той е в сферата на човешките ресурси и помага на младите хора да започнат по-лесно своята кариера. Ние им помагаме да докажат своите умения пред работодателите, като ползваме различни подходи, които компаниите познават, но ги поднасяме по нов начин. Това прави процес по селекция по-добър и резултата от него е на лице за по-кратко време. Академията ми помогна за това нещо, като първо ми даде умението, практическото умение от една идея да създам реален продукт, който е иновативен и ми помогна да разбера, че всъщност иновацията не е нещо чуждо и не е нужно да си роден с това нещо, за да можеш да го правиш. Просто трябва да следваш А, Б и накрая се ражда иновация. Това е което мога да кажа аз за академията. Мерси. Александър? Микрофона. Аз имах привилегията да спечеля първата награда, която беше обучение в университета, създаден от създателя на компанията в Брюксел, което е най-престижното учебно заведение, между другото, в страната, което аз не го знаех преди да отида там. Но си мисля, вместо да говоря толкова за какво правя след това, да кажа впечатлението си за самата програма, може би, защото това е по-важното. И първото, което искам категорично да кажа, че има смисъл от цялата инициатива. В България няма много големи компании, които правят такива инициативи. Това така наречения западен свят се случва непрекъснато, никой не се е изненадва от такова нещо. И тук, още когато карах курса, така наречен иновации в действие, много хора ме питат, ама защо го правят, какъв е смисъл, нали, какво търсят от цялото това нещо, което е въпрос на стратегическо решение на компанията, но категорично има смисъл цялото действие. За хора като нас, които се опитват да създават иновации в тази страна. Най-интересното, което беше в Брюксел, не беше толкова литературата, която там сме чели, беше житейски опит, който е много важен за предприемачи в България да натрупат житейски опит в международна среда. Там бяхме 27 души от 21 страни, което е абсолютно безценно, макар и само 10 дена, които прекарахме в тази среда там. И да, сега, когато пътувам където и по Европа, непрекъснато се срещам с някой, с който преди 2 години съм имал удоволствието да уча за кратко в Белгия. Това е по-интересно. Иначе аз лично сега се занимавам с друг проект. Този проект, с който спечелих, се реализира, но намерих по-голям потенциал в друг проект, който искам да го направя световен. Това е една система за пароли, с която вярваме, че направим революция в паролите в цял свят. При нашата система за пароли, даже да ви снимат с камера на банкомата, няма да ви хванат пин-кода. Което е по-интересно. Но не искам да изпадам в детайли. За нея такива инициативи трябва да има повече. На тези инициативи много трудно се измерва резултат от тях. Много трудно може компанията да каже, това на нас ни донесе еди си какво, на участниците им донесе еди си какво. Аз не мога точно да формулирам какво съм получил от цялото това нещо. Това, което от работеницата наистина още с бизнес плана, с който кандидатствах за наградата, още си го ползвам като темплейт за сегашните проекти, тъй като просто в самата му структура се отговаря на много въпроси, които е хубаво стартиращите компании да си отговорят. Но всичко друго е много трудно да се измери. За мен беше удоволствие самата програма. Убеден съм, че беше полезна и ми е полезна сега и ще ми е полезна в бъдеще, без да мога да кажа точно в какви мащаби.
Това, което е за мен. Благодаря. Благодаря. Всъщност да добавя още един факт. И двамата участници с техните проекти спечелиха вниманието и доверието на два различни инвестиционни фонда. Проекти, които развиха след иновация в действие, което пък ние го приеме за още едно доказателство, че това, което така иновация в действие добавя като стойност, бива признато и от някой друг, някъде другаде, който включително така отдели финансов ресурс за подкрепа. Все пак инвестиционните фондове си доста професионални в това отношение. Така че просто да добавя този факт към портретите на двамата участници. Мерси. I just want to make a comment. It's when I listen to those two guys. I will translate. Okay, я слушам. Okay. If you want, you can speak in English. Okay, no, okay. When I listen to this two persons. Когато слушам тези двама господа, for sure it's not a coincidence that they were among the best. Със сигурност не е съвпадение, че те бяха най-добрите. And for sure they had insight already before, let's be honest, also before something. И със сигурност преди проекта са имали нещо в себе си, нещо свързано с предприемачеството. И съм много щастлив да разбера каква е мотивацията през техните очи. Дори само за това съм много щастлив, за да чуя тези коментари. Това беше предварително подготвената от наша страна информация и сега бихме искали да ви дадем възможност да зададете въпроси, ако желаете. Заповядайте. Всъщност, когато формулирахме темите, ние искахме да бъдат достатъчно обхватни, достатъчно позволяващи на хората да дадат своите креативни идеи. Не сме визирали точно конкретно, примерно, подобряване на медицинско обслужване, но всичко, което води до, как да кажем, по-добра среда на живот, е добре дошло, в смисъл като идея по нашия проект. Може би тук само една малка вметка ще ми позволите. Група Соловей сме известни с това, че при нас безопасността е издигната на огромен пиедестал, така че това беше една от, как да кажа, причините да изберем тази тема. Наистина, когато говорим за безопасност, имаме предвид безопасност непрекъсната и все по-на високо ниво. Може да кажем ясно, е приоритет номер 1. Всички други финансови резултати е след това. Е много трудно, разбира се, но... Да. И само да завърша, каквито и да са идеи, които биха могли да попаднат в тази област, здравословен начин на живот или въобще здравословен живот. To consume with moderation. Да. Къде се дали, защото аз съм питах през интернет да влезем, не можах и това да живо да питам. Соловей Соди е компания, която е локирана в град Девня, на 20 или за Соловей. Групата Соловей, Академията, извинявайте, да. Сайта Innovation in Action, значи в прес-релиза, където сме приготвили на флашки, ще го има изписан адреса, той го има и мисля, че на някои от слайдовете, но
Не. Innovation in Action. Въпросът е, че можете да го намерите там изписан. Виртуален? Виртуална, реално... Не. Няма, как да кажа, офис специално на проекта. Ние работим, да, може би да кажем виртуално, да. Но няма конкретен офис, в който, примерно, да е локиран екипа, който работи по проекта. Да. Всъщност ние към момента работим в партньорство с различни университети и работилниците се провеждат именно на тяхна територия, но това е идея. В смисъл, в момента, в който смятаме, че може би трябва да помислим в тая посока, може да го направим. Даже над век и половина. Да. Да. Добре, но благодарим за идеята. Мерси. Заповядайте. Искам да ви питам относно интереса, който има тази Академия за иновации спрямо първия път и спрямо сега. Тоест, доколкото разбрах, срока за кандидатстване все още не е изтекал, но дали виждате дали има някакво увеличение на желаящите да се запишат и по какъв начин се разпространявате идеята спрямо участниците? Да, от тази сутрин статистика ние всъщност така съвсем леко започнахме да анонсираме преди Коледа. И към днешна дата имаме 60 кандидата за участие, което ни дава знак, че при положение, че сега официално стартираме и тепърва ще комуникираме академията, бихме се радвали на добър интерес от кандидатите. Всъщност аз пропуснах да го кажа това, но срока е до 10 марта. Да. Проектът е през 2015 година, тази година. Всеки година ще бъде. Кандидатстване не е и подбор на участниците. Тоест, кандидатстване не е и подбор на участниците. В първия слайд, в пазарчето. Да, това, което има предвид, че до 10 март е срока за кандидатстване и всъщност ние буквално ден след това ще бъдем готови с резултатите и за подбора. Не правиме година да може да използваме също слайд друга година също. Кандидатства не и подбор на участници. На български ленгвич... За мен е перфектно. No, вие сте прави. Това ще можем да го кажем към края на периода, когато е възможно да се кандидатства. Надяваме се да има все по-голям интерес. И както казах, инициативата може да бъде проследена и чрез сайта ни, така че независимо от това физически присъствие, ако не е възможно, всеки един може да проследява какво се случва. 170 участника имахме при предната инициатива, като искам да кажа, че предния път всъщност имахме работилници в 3 града, сега те ще бъдат в 2. Това е разликата от предходното издание на Академията. Чудесно всичко, желаем ви успех. Си помагам. Благодарим за което. Добре. Здравейте, аз бих искала да задам въпросите на журналисти, които са избрали да попитат въпросите си онлайн. Първият въпрос е от Меглена, Варна утре е медията. Кои са 3 или повече ключови фактори, според които оценявате, че един кандидатстващ проект ще бъде успешен и устойчив? Да, основните критерии, казвам ги не задължително по приоритет, но те са комплексни. Първият критерий е свързан с иновативния характер на проекта, т.е. все пак е иновация в действие, т.е. трябва да има иновативност в самата идея. Вторият критерий е свързан с това проекта да бъде ясно описващ как това ще бъде реализирано. Т.е. да има елемента приложимост и практическа реализация.
Третия критерий е свързан с финансовия модел, т.е. самия участник с идеята да е проследил как би реализирал чисто финансово този проект, за да може да е погледнал проекта от всички страни. И имаме един критерий, който е свързан с качество на самата презентация, как представя информацията на самото жури. Така че това са основните критерии, по които журито ще оценява проектите. Те бяха такива предишния път и остават същите и за това издание на иновация в действие. Има още един въпрос. От Снежана Каменова, Пловдив 24. Какво е необходимо на една иновационна идея да се превърне в реализиран проект? То е... What I said before за истински предприемачи. Много труд, креативност, желание, часовник от друга страна и to be motivated. I mean, if the idea is good, ако идеята е, като вие казвате, реалистна, може да се прави, имаме финанс модел, всичко друго е presentation to the right people, to the right banks. Презентиране на правилните хора или банки. It's again part of what we are trying to teach in the Business Institute. Това е част от нещата, които се опитваме да предадем на участниците чрез преподавателите в Бизнес институт. And you know, when one criteria is just to all they present is so important. Един от критериите, който чухте, как се презентира идеята, той наистина е важен. Okay, you have to, but if you don't sell it to the guys who have to buy it and to help you to Ако не можете да продадете идеята на хората, които трябва да я купят и да дадат парите, загубвате възможността. Искаме идеите да бъдат конкретни и съответно да има ясни стъпки, как те да бъдат реализирани. Okay. Очакваме още онлайн въпроси, така че ако има някой друг, който иска да си зададе въпроса, може сега да го направи. Добре, всъщност приемаме, че въпросите са изчерпани. Благодарим на всички за участието и пожелаваме приятен ден.